Партия 1 от 17. На сватбата ми на 72 години децата ми казаха: няма да дойдем. Срамиш семейството. Той се жени за теб заради парите. Не дойдоха, а аз се омъжих без тях. Но седмица по-късно узнаха, че новият ми съпруг е. Здравейте, скъпи слушатели! Отново съм аз, Клара. Толкова ми е приятно, че сте тук с мен. Моля, харесайте това видео и слушайте историята ми до края, а после ми кажете от кой град слушате. Така ще мога да видя колко далеч е стигнала моята история. Казвам се Дороти Калъхън и съм родена през 1952 година в малко градче в Охайо. Такова място, където хората махат на съседи, които не харесват, и се усмихват през всяка болка. Овладях тази техника рано и я използвах през по-голямата част от живота си. През 41 години бях омъжена за Джералд Калъхън. Добър човек, спокоен мъж, който носеше кафе, без да го питам, и поправяше стъпалата на верандата, преди аз да забележа, че са разхлабени. Заедно отгледахме двама деца, сина ми Ричард и дъщеря ми Патриша. Изпратихме ги в колеж, танцувахме на сватбите им и държахме бебетата им на ръце. И тогава, през пролетта на 2018 година, Джералд седна след закуска и просто не стана отново. Тъгата е странен наемател. Влиза без предупреждение и пренарежда всички мебели в живота ти. След смъртта на Джералд, 2 години живях в къщата, която споделяхме в продължение на 3 десетилетия в Емапъл Гроув, близо до Колумбус. Държах неговата чаша за кафе на плута, докато не реших, че е време да прибера. Спомням си, че известно време пазех и неговите очила за четене в кухненския чекмедже, докато един вторник не ги сложих в кутия и не ги занесох в Донейсън кутията на църквата, плачейки по пътя обратно. Животът продължава, както винаги, не защото искаш, а защото не търси разрешение. Патриша беше първата, която ме запозна с общинския център Сребърни дъбове, място за събиране на възрастни над 60 години в нашия район. Тя каза, че ще ми се отрази добре да изляза от къщата. И имаше право, въпреки че впоследствие използва това срещу мен. Именно там, през пролетта на 2020 година, на уроците по акварел, на които и двете нямахме особен талант, срещнах Едуард Уитмор. Той беше 74-годишен пенсионер, бивш строителен инженер от Мичиган, който се беше преместил в Колумбус след смъртта на собствената си жена 3 години преди Джералд. Едуард беше висок, спокоен, със сребристо-сиви коси и умение да слуша, което повечето хора на неговата възраст бяха забравили. Не се опитваше да ме впечатли, нито да играе роля. Просто седеше до мен, поглеждаше моята ужасна картина на кардинал и казваше: светът е точно на място. Но не говореше за рисунката. Стремително станахме приятели, след това нещо повече, по начина, по който се случва, когато вече си достатъчно възрастен, за да знаеш, че времето е нещо, което не трябва да се губи. През есента на 2021 година вече се срещахме на вечери 2 пъти седмично. През зимата той чистеше алеята ми без да пита. През следващата пролет ми каза, че ме обича, а аз му вярвах, защото многократно ми беше показал по 100 малки начина, в които никой, който искаше нещо от мен, нямаше да се постарае. Когато Едуард ми предложи брак през март 2024, казах да без колебание. Бях на 72 години и се чувствах щастлива. Толкова ли е невъзможно? Първо казах на Ричард. По телефона той млъкна за миг такова мълчание, което тежи като камък и после попита: мамо, от колко време познаваш този човек всъщност? От 4 години, отвърнах аз. Не много, заключи той. Напомних му, че неговият баща е предложил брак на майка му след 18 месеца. Това е различно, каза той. Попитах го, защо, но отговор не дойде. Патриша дойде в къщата още същата седмица. Седна на масата в кухнята ми и сложи ръце в патерицата на човек, който обмислил всяка дума. Мамо, започна тя. Едуард е на 69, ти си на 72. Ти имаш къща, пенсията на татко, инвестиции, а той какво точно?
Наета квартира и мижавата пенсия на инженер по недвижими имоти. Не мислиш ли, че е редно да се запиташ какво точно ще спечели той от всичко това? Сякаш гледах чужд човек вместо моя дъщеря същата, на която бях помагала да прескочи непоносимите трески и разбитите си сърца, на която прикри моята загуба, докато не излязат сълзите. И изведнъж нещо се размърда в мен, не гняв, а нещо потихо, някакво тъжно прозрение. Мисля, че е по-добре да тръгваш, казах й. Тя обаче не си тръгна веднага, остана още малко и продължи да говори за позабравените светски препирни, за това какво ще си кажат хората, за моята взискателност и уязвимост. Вечерта Ричард звънна отново, за да ми изложи своята версия на един и същ аргумент. А 2 седмици по-късно, когато съобщих, че Едуард и аз сме си избрали дата за юни, те двамата ми връчиха ултиматума – няма да дойдем. Ти се излагаш, мамо, и излагаш нас. Той се жени за твоите пари. Няма друго обяснение. След като Ричард затвори, седях дълго време с телефона в ръка. Страхувах ли се? Да. Бях ли съкрушена? Повече, отколкото предполагах. Но грешах ли аз? По-скоро бях сигурна, че не греша. 3 дни след обаждането не напуснах къщата. Искам да съм честна, защото жените на моята възраст обикновено трябва да са или крехки, или свръхчовеци, а аз бях просто жена, заседнала в кухнята си, отпиваща от истиналия чай и взрена в двора, където преди 20 години Джералд беше построил една хранилка за птици, която и до ден днешен не се е повредила. Плачех. Не се срамувам да го призная. Плачех за децата си и не за себе си, а за образа, който бях носела за тях. За Патриша, която според мен знаеше какво е самотата. За Ричард, който ми звънеше всяка неделя и питаше «Как си?», с глас, който приличаше на човек, който вече знае отговора. Плачех, защото истинската любов не изчезва като халба с вода, дори когато ти я връщат все още топла. Но скръбта и увереността могат да живеят едновременно. Знаех го от Джералд. На 4-тия ден седнах и направих списък. Не емоционален списък, а практичен. Седнала съм се на масата в трапезарията, пред себе си имам жълт legal pad, какъвто Джералд използваше за бележките си по проектите. Започнах да записвам всичко, което притежавам. Къщата на Биро от Лейн, оценена на около $380 000. Пенсията на Джералд, която все още получавам всеки месец. Общият ми инвестиционен акаунт, който тихо се увеличил през годините в нещо, което и двамата не сме очаквали напълно, малко пари с пестовна сметка. Живото за страховката на Джералд, която отдавна е уредена. Но след това записах и това, от което децата ми се страхуват да не загубят, защото осъзнах, че това е наистина важният въпрос. Не дали Едуард ме обича, не дали правя грешка. Истинският въпрос беше какво всъщност защитават Ричард и Патриция. Жената на Ричард, Карън, 2 пъти ме попита в разговори, които смяташе за ненатоварващи, дали имам завещание и дали то е актуално. Съпругът на Патриция, Дейв, направи забележка на Коледа преди 2 години относно планирането на наследство, която остана да витае във въздуха по-дълго, отколкото би трябвало. Тези неща бях отбелязала съзнанието си, като ги прибирам там, където неща, които все още не разбирам, се съхраняват. Сега обаче те започваха да придобиват смисъл. Обадих се на моя адвокат Хелън Марш, с която Джералд и аз работихме от началото на 90-те години. Споделих с нея, че планирам да се омъжа отново. Тя ме поздрави топло и без колебание, което много ми хареса. След това и кратко разказах за реакцията на децата ми. Имаше кратка пауза, след която Хелън каза: Дороти, мисля, че трябва да се срещнем наживо. Видяхме се в нейния офис на вторник. Качих се в колата си, което децата ми също бяха започнали напоследък да поставят под въпрос шофирането ми, независимостта ми, способността ми да вземам решения. Хелън беше директна и ясна, тъкмо такава, каквато исках. Тя внимателно ми обясни опциите. Можеше да се изготви брачен договор, който да защитава активите, които нося в брака, за да се уверя, че в случай на смъртта ми,
имотът ще бъде разпределен според моите желания, а не подложен на претенции от страна на съпруга. Тя спомена, че това е напълно стандартна практика за втори бракове на по-късен етап от живота и че по този начин всъщност ще отговори на заявените притеснения на децата ми. Помолих да го изготви. Когато споделих с Едуард за брачния договор вечерта на вечеря в италианския ресторант на Пета улица, където винаги поръчвахме едно и също, той положи вилицата, погледна ме право в очите и каза: разбира се, каквото те кара да се чувстваш комфортно, Дороти. Не се женя за теб заради къща. Следващата седмица го подписа без изменения. Тогава нещо в мен стана много спокойно. Не тихо от поражение, а спокойно от потвърждение. Мъжът, който се жени за теб заради парите, не подписва брачен договор без преговори. Мъжът, който те обича, го подписва, защото разбира, че твоята душевна спокойствие значи повече за него от всяко законово предимство. Не казах на Ричард или Патриция за брачния договор. Все още не. Уча се, може би късно в живота, но не прекалено късно, че информацията не винаги е най-добре да се споделя веднага. Понякога държиш юздите здраво, друг път просто чакаш. С напредването на годините започнах да разсъждавам все по-ясно не само за сватбата, но и за всичко, което идеше след нея. В главата ми се въртеше завещанието, което бях обсъждала с Хелън, в него Ричард и Патриша бяха равноправни наследници. Сега обаче преосмислях тези решения. Не от злоба, убеждавах сама себе си, а от чисто очистване, кой заслужава да притежава плодовете на целия ми труд и години. Бях на 72 години, изпечелила всяка стотинка и страдала всяка емоция, и за пръв път се почувствах готова да постъпя единствено според собствените си желания. Сватбата бе насрочена за 14 юни и имаше толкова неща за уреждане. Никога не бях планирала тържество без Джералд. Той беше до мен преди 30 години, докато избирахме цветята и спорехме за менюто на коктейлите, за да ме остави накрая да реша всичко, само песента за първия ни танц беше негова крепост, и аз се съгласях без забележки, защото беше Франк Синатра. Сега, обаче, до мен нямаше Джералд. Имаше само Едуард с вярата си, че всяка сутрин в 8 часа може да помогне с нещо, и моята стара приятелка Керолайн, която се появи една събота с жълт бележник и обяви, че от тук нататък е мой официален сватбен координатор. Керолайн бе на 70 вече, бивша 2 пъти разведен, веднъж омъжена и истински авторитет и вторите церемонии. Имахме дълги дискусии за цветята, тя настояваше за пастелни тонове, а аз слушах и кратко се доверявах. Избрахме малко, но изискано пространство, градина край старинна кръчма, 20 на минути отвъд Колумбас. Поканихме само 40 души, най-близките ми приятели, няколко нейни роднини от Мичиган, Керолайн, съседът ни Франк, който веднъж ми прати топло ръкописно писмо, когато чу добрата вест, жест, който не очаквах и няма да забравя. Ричард и Патриша не попаднаха в списъка, те ми бяха казали директно, че няма да дойдат, и аз приех думите им. Но не очаквах кампанията, която последва. Патриша звънна 3 пъти седмицата след резервацията. Първият и кратко разговор бе за самата сватба, възражения срещу Едуард, срещу скоростта, с която развитие връзката ни, и срещу моето емоционално състояние, както го нарече тя. Аз само чух и кимнах, разбираш ли, казах, и повече нищо. Вторият и кратко обаждане беше за къщата, дали мисля да впиша Едуард като съсобственик. Напомних и кратко, че това е решение между мен и адвоката ми. Третият път тя говореше внимателно, почти пестеливо, сякаш не смееше да изрече истината, и ме приключи с думите, че съм умишлено наивна. Междувременно Ричард постъпи по начин, който не бях предвидила, обади се на Хелън Марш. Още на следващата ни среща Хелън ми разказа как е протекал разговорът им. Няколко дни порано синът ми беше позванил в офиса на Хелън, представил се учтиво и попитал дали тя може да потвърди, че съм в пълно съзнание и способна сама да вземам правни решения. Думата «компетентна» витаеше по телефона и прикова вниманието, и Хелън постъпи професионално, отказа да обсъжда личните ми дела, но още същия следобед ми съобщи за разговора, както бе длъжна. Седях в кабинета и усещах леко подхлъзване под краката си.
Той се опитва да създаде основания да обори брака ви, каза Хелън внимателно. Или за завещанието в бъдеще. Оставя следа от писма, че може би не сте в пълна кондиция. Тя се спря за миг. Били ли сте неотдавна в разговор, който би ги накарал да кажат, че забравяте неща, обърквате факти? Замислих се за обаждането от преди 2 месеца, когато Ричард ме попита 3 пъти дали си спомням рождения му ден пред 2 години, тогава ми се стори носталгия, сега предупреждение. Искам всичко да бъде документирано, казах на Хелън. Тя кимна, вече съм започнала. Тази седмица в кутията на Едуард пристигна странно писмо не до мен, а до него. Адресът на връщане беше непознат. На вечеря Едуард го сложи между чините ни, без да го разгърне. Получих го сутринта, обясни ми той. Искам да го отворим заедно. Беше от адвокат на Ричард, не от Хелън, а от някой нов, когото не бях чувала. Писмото сипеше обвинения. Твърдеше, че Едуард се възползва от уязвима по възрастна жена, подготвя финансово експлоатиране и заплашваше юридически действия, ако се оженим. Юридически действия, измрънках. Синът ми иска да съди годеника ми. Едуард остави листа на масата и ме погледна. Какво искаш да направим? Вместо да се възмутя, отвърнах спокойно. Да продължим, добавих, и нека Хелън отговори. Хелън написа 3 кратки абзаца. Потвърди, че съм напълно вменяема, че имаме подписан брачен договор, пазещ всички предварителни активи, и предупреди, че подобни писма ще се третират като тормоз. След това Ричард мълчеше 2 седмици. Междувременно получих и от Патрисия само едно съобщение. Грешиш ужасно, запазих и него, и писмото сега записвах всяка дума. Завещанието беше моята стратегическа карта. Не от злоба, а от ясна решимост. Вече знаех какво означават активите ми и исках аз да реша за тях с пълна яснота. Хелън и аз имахме още няколко срещи. Прегледахме всеки детайл къщата, инвестициите, пенсията на Джералд, спестяванията и постепенно всичко си дойде на мястото. Няколко години преди всичко това бях сключила свой собствен малък договор за животозастраховане, напълно отделен от този, който Джералд ми остави. За естествено бенефициенти посочих Ричард и Патриша, без да му придавам особен смисъл, но от любезност. Сега обърнах внимание и на този полис. В един слънчев майски ден през 2024 година, точно 1 месец преди сватбата, подписах нова воля. Тя съдържаше няколко основни положения. На първо място скромно обезщетение за Едуард, нищо разточително, но достатъчно, за да го предпази в случай, че ме загуби първа. Второ, учредих благотворителен тръст, в който отделих значителна част от имуществото за хоспис организацията, грижила се за Джералд в последните му дни, жест, който отдавна исках да осъществя, но все отлагах. И трето, ревизирах дяловете на Ричард и Патриша. Не ги изключих, но вече не бяха равни или основни наследници. Не споделих тези промени с тях наведнага. В началото на май обаче реших да ги известя, само едно малко разкритие, внимателно планирано. Консултирах се с Хелън как да го направя както трябва, точно, но стратегически издържано. Тя разбра идеята веднага. Не след дълго обаче новината научиха по верижна реакция. Най-напред от Патриша тя се посъветвала с адвоката си, който пък чул от други. И в сряда сутринта, докато подрязвах увяхналите рози, засадени от Джералд през онзи пролетен ден преди години, телефонът звънна. Ти го вкара в завещанието, изстреля Ричард с плосък, студен глас. Не е баща ти, отвърнах спокойно. Това е моето завещание. Това е безумие. Този човек ти го познаваш едва от 4 години. Имаш ли представа колко е лесно да манипулираш някого в твоята? Той замлъкна, оставяйки неизречената дума да виси между нас. В какво? Попитах аз. В ситуацията му, в годините му, повтори той, без да уточни повече. Можете да дойдете и да поговорим, ако искате, предложих. Но нямаме какво да обсъждаме. В събота те пристигнаха Ричард и Патриша, заедно със съпрузите си, Карън и Дейв. Хора, които познавах десетки години, седяли на моята трапеза, чекали за децата ми на опашка за подаръци.
Лицата им бяха сериозни, сякаш идваха на някаква интервенция, точно както самите те явно мислеха. В хола Каран донесе кафеена торта жест, който ми се стори или много мил, или изключително тактически премерен. Патриша пое думата и записа своята диагноза. Възрастта ми, самотата след смъртта на Джералд, бързината, с която се сближих с Едуард, очевидният финансов мотив, а накрая завещанието и сватбата. Не беше груба, но тонът звучеше студено и аналитично, сякаш разказваше за поредното досе вместо за майка си. Когато тя приключи, аз просто казах: Хелън Марш е получила всички документи и предбрачен договор, финансовите отчети на Едуард, които той доброволно предостави, неговата пенсия, активи, дори проверката му за минало. Проверка за минало, изуми се Ричард. Аз съм на 72 години. Не за 1,7, отговорих хладно. Бях го проверила старателно, нито дългове, нито криминална хроника, нито дела по граждански искове. Беше бил женен 38 години за жена на име Рут, имаше 2 деца в Мичиган, които ме посрещнаха с топли думи. А ти ги познаваш ли? Стаята потъна в тишина. Дейв се канеше да произнесе нещо за семейното наследство, когато аз изправих глас. Така не съм правила често, прекъснах разговора и заявих. Тази къща, това семейство, това наследство аз го съградих заедно с баща ви и само аз ще реша какво да се случи от тук нататък. Днес няма да обсъждам повече. Те си тръгнаха без особена топлота. На вратата Ричард се приближи тихо, за да чуя само аз. Ще съжаляваш за това. Не като предупреждение, а по-скоро като обещание. Затворих вратата и застана в коридора, докато сърцето ми биеше с неспокойно спокойствие, ритъмът не беше съвсем равен, но се движеше напред. Реших, че това е достатъчно. След тяхното напускане звъннах на Керолин. Разказах и всичко. Тя лаконично отвърна: добре. Сега си полегни. Починах си 4 дни продължителни разходки, тихи утра, Роман, който от година събираше прах на нощното ми шкафче. В четвъртък Едуард ми донесе вечеря, седнахме на верандата и почти не проговорихме, и това бе точно както трябваше. Малко по малко от 3 седмици преди сватбата, в един вторник, телефонът извъня. Беше Патриша. Бях в разсадника, ровех се сред лавандула, розмарин и салвия, подбирайки саксии за градската градина на тържеството. Гласът звучеше различно, меко, премерено, без онова напрегнато острие от съботния спор. Мамо, започна тя, много мислих и искам да се извиня. Постъпих глупаво, държах се лошо. Чувствах познатото затопляне на материнския инстинкт, желанието да приема извинението и да кажа: разбрахте. Благодаря ти, че го казваш, успях да изрека. Искам да оправя нещата. И ние всички, включително и Ричард, го искаме. Бяхме изплашени за теб, мама, и подходихме погрешно. Но те обичаме и искаме да сме до теб. Искаме да дойдем на сватбата. Можех да й отговоря с еднозначно «да», но напоследък се научих да обръщам внимание не само на думите, а и на тяхната архитектура, какво казват, кога и защо точно сега. Защо само 2,5 седмици преди големия ден? Заветът бе подписан, предбрачен договор също. Какво се бе променило? Радвам се, че чувствата ти са се променили, отвърнах внимателно. Нека помисля и ще ти се обадя. Когато затворих телефона след майка ми обаждане за мястото на сватбата, което щеше да обсъдим по-късно, сложих слушалката лице надолу върху кухненската маса. Довърших избора на лавандулата, платих градинаря и се върнах у дома. Заврях вода в чайника и седнах да мисля. Предложението им звучеше като подарък, но под всеки подарък може да се крие троянски кон. Ако Патриша и Ричард се завърнеха на сватбата, върху какъв терен щях да ги пусна? Какви шепотни разговори щяха да проведат с моя род без мен? Какви нови бележки за моето емоционално състояние можеха да се озоват в някой юридически документ? Не им се обадих веднага. Вместо това хванах колата и отпраших към къщата на Каролин. Тя има малка задна веранда, покрита с пергола,
която е строила почти сама, и приготвя ледено чайче от истински чай, не от прах. Седнахме сред плюшените столове и кехлибареният цвят на напитката, а аз и кратко разказах всичко – обаждането, тихия глас, полуизвинението и шепота на инстинкта ми, който ме дръпна назад. Каролин ме слушаше без да прекъсва, после попита спокойно. Дороти, наистина ли вярваш, че съжалява? Не мисля, че е съжаляла. Плашат моите намерения. Явно осъзнава, че съм сериозна, затова пробва нов ход. Каролин кимна и повдигна чашата си. И какво искаш ти? Аз се поколебах. Не преследвах наказание, нито война, но исках истинска мирна територия, а не фалшив спектакъл на семейна идилия. Искам сватбата ми да бъде мой собствен ден, не търговия на условия. Тя замълча, после ядрено каза. Тогава се дръж така. В този период, благодарение на Хелън юриста, с когото работех, и нейната млада колежка Джеси, разбрах, че съществуват тайни общности за по-възрастни хора, сблъскващи се семейни напрежения по край бракове и наследства. Обадих се на един от посочените контакти и започнах да ходя на месечни срещи в един културен център в северната част на Колумбас. Бяха 6-7 души, главно жени, повечето между 60 и 75 години. Не намерих нито съжаление, нито бързи решения. Намерих разбиране. Жена след жена споделяше почти идентични истории, деца изведнъж затоплени и грижовни, докато не станеше дума за наследство, нови партньори сочени като престъпници, защото са се появили след първата половинка. Самотата от това да си възприеман не като човек, а като актив за управление. На втората среща не издържах и се разплаках. Барбара, 78 годишна, остроумна и стоманена, сложи ръка върху моята и каза: не си луда. Не си наивна. Просто не са такива, каквито си ги надявала. Пренасях тези думи в джоба си като полирано камъче, нещо, което можех да държа, когато всичко се стесняваше до непосилен възъл. Патриша звънна отново в четвъртък. Не вдигнах. Изпратих СМС, все още мисля. Ще се чуем преди сватбата, не казах да, не казах не. Оставих думите си необработими. И ето, една неделя, 9 дни преди големия ден се чуха тежки стъпки пред входната ми врата. Без предупреждение, без покана, Патриша и Ричард се завърнаха в живота ми. В един обикновен неделен сутрин, докато приготвях овесени ядки в кухнята, слушах прекрасната симфония на тишината. Но внезапно звънецът на вратата прекъсна спокойствието. С подавен дъх надникнах през прозореца. Там, паркирани в алеята, разпознах колата на Ричард, а до нея и тази на Патриция. Устните ми се свиха в лека усмивка, последвана от колебание. Стоях на вратата, дълбоко вдишвайки. Помислих да не отварям. Но в същия миг в ума ми се появи мисълта за жената, която желая да бъда, не онази, която се крие в кухнята от собствените си деца. С решителност обърна ми се поривът да отворя. Когато отворих, Ричард се усмихваше с блестящи очи, носейки букет цветя, по-различен от обикновените, купени от супермаркет. Този букет беше специален, подготвен от флорист с мисъл и грижа. Патриция в другата ръка носеше кутия от местната пекарна, в която ухаеха топли шоколадови круасани. Тези са все още топли, каза тя с лека усмивка. Нямаше децата, само двамата, Ричард и Патриция, стоящи на прага ми с подаръци и предпазливи изражения. Трябваше да се обадим, каза Ричард, а в очите му се четеше загриженост. Знам, но се страхувах, че може да не отговориш. Нямаше как да не се съглася. Пуснах ги вътре, приготвих кафе и се настанихме на масата, където преди месеци Патриция беше изложила своята първа разумна аргументация. В продължение на 20 минути говорихме за безгрижни неща, за най-младия син на Ричард, който ще започне училище през септември, и за успешната градина на Патриция, явила се след късния мороз. Беше разговор, който неусетно навяваше спомени от неделите, когато децата бяха по-малки и всички се радвахме на живота. Но спомените изведнъж бяха прекъснати от решителния поглед на Ричард. Мамо, не сме тук, за да се караме. Искаме да всичко бъде наред. Искаме да дойдем на сватбата.
Погледна Патриция, която кимна одобрително. Но трябва да сме сигурни, че наистина обмисляш всичките последствия. Всичко. Обмислила съм го, отвърнах аз. Заповедта, майко. Ние с Патриция не искаме нищо, което не е наше. Но татко работеше целия си живот, за да направи нещо за семейството си. Не е малко. Тонът му стана посериозен. И един непознат да дойде. Едуард не е непознат, му възразих. Патриция се наклони напред, погледът и кратко беше твърд. Има юридически последствия. Ако нещо се случи с теб, а ти и Едуард успорите нещо, това може да отнеме години. Може да бъде много ужасно. Питаме те просто да се предпазиш. Думите й кратко звучаха, сякаш се грижеше за мен, но усещах, че защитава нещо много по-различно от мен. Забелязах, че вместо мамо, тя се обърна към мен с името ми по време на част от речта си. Сложих това в ума си, но въздухът стана тежък и затруднен. Брачният договор е подписан, казах. Хелън има завещанието. Всичко е наред. Би ли била готова? Попита Ричард, говорейки внимателно, сякаш всяка дума беше тънък стъклен съд, да забавим сватбата само за 6 месеца. Да получим второ мнение. Не от Хелън, а от някой друг от специалист по гериатрична грижа. Имах чувството, че всичко се случва в забавен каданс. Поставих чашата си на масата и повторих. Специалист по гериатрична грижа, майка ми се намеси с мекия си глас. Искаш да видиш специалист, за да потвърдиш, че си адекватна и можеш сама да решаваш за живота си? В стаята внезапно се настани тежка тишина. Само тихото проскърцване на хладилника и далечен звук от кола нарушаваха паузата. Малки, обичайни шумове в необичайно усещане за безтегловност. Не казваме, че не си съвършена, прокашля се Патриша, но... Точно това казвате, прекъснах аз. Обърнах се първо към нея, после към Ричард, същия строг поглед, който някога съм хвърляла на двете си малки деца, когато са вършили нещо непростимо. Преди месеци на Хелън да документира всичко моята умствена яснота, способността ми да взимам решения. С 2 свидетели, нотариус и писмено становище от моя лекар. Знаех още когато Ричард се обади в офиса на Хелън, на къде отива всичко това. Изражението на Патриша се промени мигом, първо изненада, след това студена решимост. Как разбра за това? Попита Ричард, стъпвайки напред. Топлината беше изчезнала от погледа му, оставяйки само преценка, която изглеждаше безмилостна и студена. Като човек, който тък му е разкрил чужд костюм и повече не му пука за маската. Хелън ми каза, както беше длъжна, и защото аз не съм наивна, не се бъркам и колкото и да ви се иска, не съм некомпетентна. Ричард застина, после тихо заяви, не сме идваме на сватбата. Знам, отговорих аз, без да губя самообладание. Затворих вратата и застанах в коридора. Гърдите ми бяха стегнати, очите пълни със сълзи, дъхът спод контрол. Позволих си миг да усетя тежестта на случилото се. Това бяха моите деца, хората, около чието животи съзнателно изградих своя. А сега стояха отвъд вратата, непознати с познати лица. Страхувах ли се? Да. Не от тях, а от пътя напред, възможната съдебна битка в години, когато желаех само утринно кафе, мири човека до себе си, който първо питаше, от какво имаш нужда? И се страхувах от един друг вид самота, не от скръб за Джералд, а от самотата на непознаването от най-близките. Но бързо си припомних, че страхът не е край на историята. Понякога страхът е просто отправна точка към онова, което предстои. Не се борех с него, нито пък го отричах, усещах го до нещо друго, тихо и устойчиво, което не се мръдна. Дръпнах дълбоко въздух и набрах номера на Едуард по телефона. На 14 юни сутринта небето бе кристално чисто, но влажността вдигаше колене и стави преди очите ми да регистрират летния въздух. В 8 часа пристигна Каролин с компактна дрешникарка за пътувания, в която бодро се вмъкна моят тоалет и с онази спокойна решителност на жена, убедена,
че днешният ден просто няма как да се обърка. Леко оправи яка и ме подаде чаша вода, за която не се бях сетила сама, а после каза с глас, в който нямаше място за спор. Изглеждаш прекрасно. Повярвах и къщата за гости бе на около 20 минути от Колумбас, там където пейзажът се разширява, а между сградите не се търкалят паркинги, а растат истински дървета. В градината бяха наредени 40 бели столчета, по всяка маса имаше бурканче с лавандула, а на входа дънеше арка от овивни рози и гордостта на Джанет, собственичката, полирани от нейните ръце вече 15 лета. Тя бе добавила малки стъклени светилници по край каменната алея, още не запалени, но заловили утринната светлина и отразяващи я като нежни очи. Гледах всичко това и си мислех, че именно така бих аранжирала действителността, ако можех да избирам единствено това, което е истинско. Едуард пристигна преди мен. Стоеше в края на алеята с тъмен костюм и лицето му сякаш носеше следите на дълго очакване на онова хубаво, което го е издебнало и най-накрая е свалило грижите от раменете му. Зрително го забелязах през прозореца на колата и нещо в изражението му се промени едва доловимо. Запечатах го в съзнанието си и понесох с мен в деня, който тък му започваше. Преди самата церемония, не повече от час по-късно се случи нещо, което все още ме кара да замлъквам. Бях заключена в малката стаичка на гърба на къщата, облечена, подготвена, когато Каролин дойде и каза, че Ричард и Патриша са навън. Не вътре, а на паркинга, в колата на Ричард. Видяла ги, докато носела към стаята центровете от лавандула, и се зачудила дали да ме тревожи. Стоя ли там, казваше тя, без да слизат и без да дойдат при нас. Стоях и наблюдавах собствените си вълнения, какво означава тяхното присъствие навън и тяхното нежелание да прекрачат прага. Дали очакват да се поколебая? Дали тайно се надяват да бъдат поканени? Или пък са заседнали между възможности, неспособни да тръгнат назад и неспособни да излязат напред? Почувствах странно усещане, не съвсем съжаление, не съвсем тъга, а нещо средно, без хубаво име. Погледнах Каролин и я помолих да ги покани вътре. Тя се спогледа с мен така, както би го направила жена, познаваща ме от 20 години и решена да не каже всичко, което мисли. Но фактът остана, трябваше да ги пуснем, защото денят тък му бе започнал, а вратите стояха отворени. Дороти, искам да го видят, казах аз не за да се хваля, а за да разберат, че всичко е истинско, добро и че съм добре. Тя отиде, а те дойдоха. Влязоха през задния коридор на страноприемницата Ричард в сако, което явно не бе предвиждал да облече днес, и Патриша в дрехите си за някакъв друг повод. Не бяха облечени за сватба, а за тайно наблюдение. Стояха на прага на стаята, в която бях аз в сватбената си рокля, с подредена коса и букет, тихо очакващ на масата до мен. Гледаха ме, а нещо в изражението и на двамата беше размеко и тъжно онова чувство, което не са предполагали, че ще видя. Скърб. Но не за мен, а за нещо, което вече бяха решили, че е загубено. Елате, казах аз спокойно. Няма да останем, отвърна Ричард. Ние няма да останем, мамо. Моля те, чуй ни още веднъж, преди да направиш тази стъпка. Слушам, отговорих аз. И тогава нещо се промени, нещо, което дълго време подозирах, че може да се случи. Натискът на утрото, близостта на момента и усещането, че времето изтичаше, сякаш разтвориха последната стена на тяхната внимателно изговорена фасада. Ричард започна да говори за къщата, за номера на сметки, за конкретни суми в инвестиционния портфейл до стотинка. Не би могъл да знае тези цифри, ако не беше чел документи, които не са били негови. Разказваше за нашия дял, за намеренията на татко и за наследството. Направи грешка, поправя знак, че е сверявал цифрите някъде другаде. Говореше като човек, който е тренирал този монолог, но вече е изтървал по добрия момент. Маската на родителската загриженост се пропука и отдолу не се показа нито любов, нито страх. Излезе нещо като инвентаризация. Патриша каза по-малко, но потвърди още повече. Спомена разговор с адвоката на Дейв Несхелън, а с него за законите в Охайо относно изборния дял на съпружеска имуществена защита. За процентите,
които може да иска съпругът, и дали Едуард ще има основания да заведе иск след моята смърт. Назова процент, цитира закон. Беше проучила всичко, от месеци и методично, щателно, както се подготвяш за нещо, което възнамеряваш да използваш в подходящия момент. Гледах дъщеря си и си мислех, кога започна всичко това? Бе ли отскоро? Дали беше Едуард на сватбата, който откри детайлите? Или винаги е била там, скрита, чакаща правилните условия? Спомних си всички онези обаждания в неделя, празничните вечери и моментите, в които наивно вярвах, че съм обичана само защото съм им майка. Бяха ли и те част от тази инвентаризация? Или пък нещо се беше вкиснало по-късно, когато числата станаха твърде големи, за да се пренебрегнат? Никога няма да разбера напълно. И постигнах вътрешен мир с това неведение. Подготвили сте юридическо дело, казах аз. Защитавахме се, отвърна Ричард. От какво? Попитах. Не съм мъртва, мамо. Ти третира живота ми като проблем, който трябва да се управлява. Гласът ми беше необичайно спокоен, дори за мен самата. Не защото бях се престорила, а защото наистина достигнах до мястото, където всяко съмнение изчезва. Ти, Хелън, уведоми Брайан да постави под въпрос моите способности. Ти, Ричард, наехте адвокат да изпрати заплашителни писма на годеника ми. А ти, Патриша, се консултираше с имотни юристи за закони, които ще влязат в сила едва когато ме няма. И всичко това правехте, докато ме наричахте «мамо», носехте ми цветя до вратата, спускахте топли кутии с лакомства от пекарната. Лицето на Патриша беше пламнало в червено. Имам пълно право да защитя това, което остави татко, заявих твърдо. Той завеща имота си на мен, не на вас, на мен, неговата съпруга, за което си имаше пълно основание. И всяко мое решение относно имота, живота ми и бъдещето ми е само мое. Когато съм жива, нямате никакви претенции. Нямате юридическо основание и през последните месеци показахте колко е ниско вашето разбиране за това, какво заслужавате. Ричард ме погледна с нещо като омраза, може би с безпомощност или с погледа на човек, който осъзнава, че е сгрешил във всичко. Когато проговори, гласът му звучеше изтощено. Ще съжаляваш за това. Съжалявах за много неща, отвърнах. Най-вече за времето, което изгубих, чудейки се дали съм била несправедлива към теб. Останах неподвижна, без бързане и без колебание. Церемонията започва след 35 минути. Можете да останете или да си тръгнете. И двете са приемливи, но разговорът приключи. Те си тръгнаха. Чух как запалиха колата в паркинга през отворения прозорец. Стоях и слушах как двигателят затихва по чекаления път, минава по край розите и излиза през вратата на имота. Звукът все повече отекваше по двора, докато изчезна в мълчанието на сутрешната градина. Тогава усетих лекота, онова необяснимо чувство, че нещо, което висеше във въздуха отдавна, най-после се настанило на правилното си място. Каролин ми подаде букета бели рози лавандула и за последен път оправи яката на роклята ми. После излязох в градината. Едуард ме очакваше под решетката, а зад мен изправени застанаха 40 души, нещо, което не бях предвидила. Изненадата ме прониза. Каролин в синята си рокля, съседът Франк, който познаваше Джералд и държеше шапката си на сърцето, жените от групата ми за подкрепа с Барбара, която вече бършеше сълзите си, дъщерята на Едуард, Клер и синът му Майкъл, който беше пропътувал от Мичиган и винаги ме приемал като равна. Бях се подготвила за липсата на собствените си деца, но не бях си представила колко важно ще е присъствието на всички останали. Пътеката към решетката беше обсипана със свещички, които Джанет бе добавила, а всяка маса пулсираше с уханието на лавандула. Розите по арката се разтваряха невинно в мекия сутрешен полъх. И тогава, застанала срещу Едуард, си дадох сметка колко красиво е, когато хората, които обичаш, споделят твоя най-важен миг. Вървях бавно, не защото краката ми държаха слабо, а защото исках да усетя всяка стъпка, като че ли животът, събран в тези мигове, плачеше да бъде забелязан.
Церемонията водеше отдавна пенсионираният пастор Робърт, човек с дарбата да казва големите истини кратко и чисто. Преди деня на сватбата той се срещна с Едуард и мен 2 пъти, за да разбере какво наистина искаме да чуем. И слушаше така, както можеха малцина, без да се бърза към отговор, а наистина да приема думите ти. Под свода от зеленина той говори само онова, което отеквате честно в сърцата ни, кратко, неподправено, без излишни слова. Ние с Едуард бяхме написали собствените си клетви, нещо, за което на 32 години едва ли бихме имали коража, но на 72 се оказа единствената пресечна точка на смисъла. Едуард призна, че не е очаквал да открие това щастие. Дълго бе сключил договор със своята по-малка, по-тиха, напълно достатъчна съдба, обещал си да не иска повече от останалото. Аз влязох в един урозит на акварел и умишлено развалих неговата картина. Той ми каза, че това е било най-хубавото нещо, което му се случило от години. Замълча, после ме погледна и добави, че рисунката ми на златното пепотие е била повече от добра. Залата се разсми и аз се разсмих, смях чист, ненасилствен и свободен, полявяващ се само там, където радостта няма барикади. После разказах, че съм научила по-късно, отколкото ми се иска, че любовта на тази възраст не е примирие с действителността. Не е нито отстъпление, нито утеха. Тя е отказ да приемеш, че остатъкът от живота ти ще е само поддържане на статуквото. Едуард ми показа, с 4 години дребни, постоянни жестове, как изглежда човекът с интегритет тогава, когато никой не го наблюдава и аз гледах, убедих се и му повярвах. Разменихме пръстени. Робърт проговори последните думи. Станахме мъж и жена. След церемонията гостите ни се събраха първо в градината, после в дома. Когато следобедът преля в залез, синът на Едуард, Михаил, вдигна тост хем смешен, хем искрен. Сподели, че баща му го е потърсил по телефона часове преди втората ни среща, за да говори за мен. Едуард на момента отрече, но Михаил показа стар текстов разговор, а залата прие доказателството с овации. Тостът на моята приятелка Керолин разплака поне 3, в това число и мен. Тя ме познаваше още от последните дни на Джералд и от онези тъмни години след него, и каза неща, които само тя можеше да произнесе. После Едуард ме покани на бавен танц под звуците на Франк Синатра, моля малък ритуал в памет на Джералд. Той се съгласи без колебание и без излишна емоция, и в това имаше цялото доказателство за човека, който е. Седмиците след това окончателно бе затворена старата легална сага, като че ли някой отключи отвън и заключи вратата завинаги. Хелън бе изработила документите до най-дребния детайл, какъвто Ричард и Патриша не бяха подозирали, че е възможен. Лекарските оценки за моята психическа годност, нотариалните актове за пълно съзнание, записът на всяко значимо решение, всичко бе непробиваемо. И за първи път от дълго време усещах, че никой вече не може да отнеме глас ми. Ричард прекара месеци в опити да изгради бълмажна следа за намалена вменяемост на майка си, но нямаше нищо, от което да се възползва. Адвокатът ни прегледа всички материали, които Хелън събра, и без излишни обяснения постанови – няма шанс. Нито един съдия няма да приеме подобен иск срещу жена, чийто лекар наскоро е документирал пълни умствени способности, който през същата година е подписал брачен договор, променено завещание и дарителски фонд, всичко това с независимо правно присъствие. Платихме хонорара, получихме яснотата, че пътят е затворен. Дарителският фонд бе учреден по точния текст, който Хелън и аз бяхме одобрили, а хосписът, който беше се грижал за Джералд в последните му седмици, получи свое дължимо дарение. Наделението на Едуард бе скромно и уредено, а остатъкът от имуществото разпределихме според нашите решения. Патриша и Ричард получиха своите дялове намалени, но далеч от нищожни и изплатени още докато бяхме живи, здрави и правно безспорни. С трансфера изчезна и последният стимул за съдебна война. Патриша не отговори на писмото на Хелън. Нито дума, само тишина. Ричард изпрати текстово съобщение 1/4 следобед. Добре, 4 букви, с които рухнаха всичките му схеми, заплахи и маневри. Показах съобщението на Едуард. Той го прочете, върна ми телефона и попита.
глада ли си? Помислих за италианския ни ресторант и тръгнахме натам. Седнахме на обичайната ни маса, поръчахме фабриката от винаги поръчваното, а сервитюрът донесе хляба, преди дори да го помолим. Едуард разказа едно смешно случка от общинския център, аз се засмях, а през прозореца Колумбус си тичаше обичайните си дела. Вътре беше топло и никой от нас не каза нищо по-съществено до края на вечерта, защото нямаше какво повече да се каже. Когато се прибрахме в къщата на Берут Лейн, излязох на верандата да поистина на нощния въздух. Кафейната хранилка за птици на Джералд стоеше там, където винаги, а две връбчета вече се бяха настанили в бряста за нощта. Без никакъв спектакъл, просто намерили точния клон и замълчали. Едуард се появи с 2 чаши чай, сложи едната до мен и зае стола до моя. Мълчахме дълго. Всичко, което трябваше да се случи, вече беше станало. Всичко, което трябваше да се изгради, беше изградено и държеше здраво. Аз седях вътре в тази крепост, до човек, на когото и дума нямаше да се съмнявам. Бях на 72. Бях омъжена. Животът ми безпокоен. Не бях разрушила нищо, а напротив бях създала нещо неоспоримо и живеех в него без огризения. Първата година от брака ни беше най-умиротворената в целия ми живот. И ние наистина живеехме в къщата на Берут Лейн. Едуард задържа апартамента си 6 месеца, после го освободи почти без церемонии, когато се убедихме, че съм преценила всичко съвсем точно. Във вторниците и четвъртъците той готвеше, а аз си поемах останалите вечери с изключение на неделята, която беше запазена за малкото италианско ресторанче до нас. Когато нещо в дома се чупеше или не стоеше наред, било то криворъки стъпала на верандата, Едуард просто го поправяше, без суета, без показност, с тихата увереност на човек, решил кой е и какво прави. Пътуванията ни бяха скромни, но топли и смислени. През септември се отправихме към Мичиган, за да разгледаме новия дом на Майкъл. Там за първи път срещнах неговите деца, 6-годишната му дъщеря и 4-годишния му син. Те ме забелязаха с онова детешко любопитство, което те си позволяват, само когато някой им се струва малко странен, приемам го за комплимент. После, през март, секнахме към Чарлстън, където пролетните цветя бяха като акварел, а ние обикаляхме улиците му толкова много, че дори племенницата ми тръпнеше от безпокойство, но и двамата с Едуард не съжалявахме за нито една крачка. Поддържах захожданията в групата за подкрепа, не толкова защото ми трябваше помощ, а заради новите хора, които я търсеха, и заради Барбара превърнахме се в истински приятелки. Тя ми се обади на първата ми годишнина от сватбата и тихо попита: как си? Изглеждаше като дреболия, но отекна дълбоко в мен. По един неделен следобед Керолин организираше домакинска вечеря. Едуард се вписваше на масата така, както се вписваше във всяко друго наше ежедневие, без трение, без претенции, просто човек, който знае мястото си. А пък какво стана с Ричард и Патриция? Скъсах всякакви илюзии, нито чувствах триумф, нито напълно липса на удовлетворение от развоя им. Ричард и Карън се разделиха през пролетта след сватбата си. Дългите брожения в брака им и битките около моето наследство не се поправиха, напротив, разцепиха ги окончателно. Той се нанесе в малък апартамент в Лъстървил, сам, за първи път от студентските си години, и изхарчи спестяванията си в безплодни дела във връзка с адвокати. Патриция и Дейв не се разведоха, но тяхната връзка застина, тя престана да спира обеята си върху ожуроченото наследство, отчужди някои наши общи приятели и спря да ми говори почти година. В началото на декември ми се обади веднъж, несигурна дали е направила правилния избор, аз си отвърнах също несигурно. Нито помирение, нито пълна раздяла, а нещо между тях тежко, уморено, сякаш и двамата усещаха, че не знаят какво друго да предприемат. А в нашата градина, до хранилката на птиците на Джералд, засадихме жълто-катърливо розово храстче, същото, което той хареса на виладжията, където се венчахме. Поръчах го още през октомври, без да му кажа. Когато то пристигна, Едуард го погледна дълго и накрая просто се усмихна. Неговото мълчание съдържаше всичко, което можеше да се каже. На 72 и 75 ние водехме напълно обикновен, но истински щастлив живот.
Нима това не е достатъчно? Не е ли именното всичко, от което душата жадува? С времето разбрах, че радостта в старостта не е нещо срамно, а дар, към който нямаме право да се отнасяме с пренебрежение. Усетих, че страхът на децата ти да не загубят наследството не е равнозначен на безусловна любов, колкото и топли круасани да оставят на прага ти. И научих, че да си уредиш нещата законно не е проява на цинизъм, а мъдрост, добита с труд и болка. Представи си само, ако някой те беше третирал така, както бяха ме третирали моите собствени деца, щеше ли да имаш смелостта да отговориш, да въпреки всичко? Остави своя отговор в коментарите и сподели тази история с човек, който има нужда да я чуе. Благодаря ти, че отдели време да ми изслушаш.